Значи, дори и да не съм на най-високото стъпало, мога да сляза и на най-ниското, и това е най-хубаво, защото който може да слезе най-ниско, може да се качи и най-високо. Това е абсолютен закон на Вселената и не съм го измислил аз. Значи, това е едно от изпитанията на всеки един човек и то се казва смирение. За да тръгнем по духовния път, трябва да се смирим. За да станем щастливи, трябва да се смирим. Това е първото условие. Казвал съм го неведнъж, сега просто си преповтаряме стария урок. Аз като бивш учител, гледам, има и урок за преповторение, за затвърдяване на знанията, има и нов урок. Ще имаме и нов урок. Ама стария е това. Да се смирим, щем или не щем. И след това е да простим. Прошката е първото велико чудо, което човек може да направи да стане чудотворец. Прошката. Значи да прости и особено ако успее да прости на враговете си, идеално. Значи не само на ближния си, който е до него, ще цитирам Спасителя, който, разбира се, Петър го пита: учителю, колко пъти да прощава на брат си? 7 пъти ли? 7 е еврейското класическо число. 7 е числото на Земята до 2012 година, сега вече е 8. Според вибрацията как расте, имаме 7 цвята и така нататък. 7 дни, всичко по 7. Това е било щастливото число на Земята и не чак толкова щастливо. Но 7 пъти ли? Пита. Той каза: не ти казвам 7 пъти, а 7 пъти по 77. Щом, брат ти, осъзнае грешка, ти казва: и какво направих? Моментално му прощаваш. Веднага. Когато занасяш своя дар, казва още Спасителя, в църквата, в храма, който е, в синагогата юдейска, ако се сетиш, че си се скарал с брат ти, остави дара, който трябва да го поднесеш на Бога, пред храма, отиваш, добряваш се с брат ти и тогава го взимаш. И те учениците му питат: ама Господи, нали най-напред трябва да почитаме Господа? Той казва: вижте какво, вие почитате нещо, което и виждате, и не виждате, и знаете, и не знаете. Разберете, да почиташ човека, все едно почиташ Господа, най-висшето. А олтара, синагогата, това са външни, механични работи, които се виждат. Те не са толкова важни. Нима Бог е в ръкотворни храмове. Не е. Тук що си говорихме, защото аз лично съм го изпитвал на гърба си, за търпението. Знаете ли, че няма ненаградено търпение? Няма. Наистина, всяко едно търпение се награждава рано или късно. И се награждава по достоинство. Но търпението как ни изпитват? По-много търпеливост, колко може да понесем, и по-дълго търпеливост. И точно това човек трябва да знае колко и как да издържи. И до кога. И фактически няма начин да не получи сигнал отгоре, че му е минала, така да се каже, присъдата, и го освобождават от нещо, което той го прави на сила. Дори и да живее на сила с някой човек, или да обича някого на сила, или да върши на сила някаква работа. Нищо не се прави на сила, наистина е така. Но, за да ни научи на смирение, на търпение, светлата сила над нас по някой път ни дава такива задачи. Казвал съм го неведнъж и като най-близко аз до себе си се привеждам за пример. Слизам от планината, от Балкана, аз бях един свободолюбив така човек, който си гледаше различни удоволствия и много не обичаше административната, чиновническата и канцеларската работа. Викам, аз да стана канцеларски плъх, никога да се занимавам. Един бизнес, аз на 2 магарета не можех да разделя с едно. Толкова, ама сметки, това бяха далече от мен. Наистина съм бил учител и журналист, обаче гледах лекото. Особено предпочитах, понеже имам и специалност обща физкултура, да бъда физкултурник или преподавател по физическо обучение. Беше идеално.
Пускаш децата и играят, показваш им всички неща до 48 годишна възраст, им показвах земната гимнастика, уредната гимнастика, бягането, всичко. И викаме, може ли вие да сте млади, ви на 15, 16, 18 години, да не може да направите това, което аз го правя? Беше ми доста чудничко. Така. Значи, гледах, физическото възпитание ми допадаше много повече, защото там няма да прегледаш 20, 30, 50 тетрадки, над 5 класа по 50 и тук за това ставаш. Все пак това е писмена работа. Аз съм мързелив, аз затова съм поет, а не толкова писател. Поет е мързелив, пише едно кратко 4 стиша и вика ура. Така. И тук само ще отворя една скоба да кажа, че нас ни преглеждат и по това, не по трудолюбие. Разберете. Трудолюбието, че това аз целият ден ще отивам там, вадя от кариерата камъни и те викат, какъв голям кариерист си? Еми кариерист съм, вадя камъни. Нали, това нормално съм кариерист. Обаче аз нищо не съм научил този ден. Освен няколко хубави рогатни, идва нов работник и той псува по много по-хубав начин. Идеално. Значи аз ги запомням и това е на мене вече новото знание. Така. А безделника си седи на едно кафе, обаче когато дойде друг да седне до него, той почва да приема информация и почва, разбира се, невежеството да му отпада. Той вика, той е умен човек, аз ще взема да запомня нещо добро от него. Не рогатните при това. Он дето е копал и си вика трудолюбие. Значи, ученолюбието е по-важно от трудолюбието и винаги се поставя на една степен над него. От 7-те добродетели, които се казват, първия е боголюбие, втория е природолюбие, третия е човеколюбие, след това значи, имаме миролюбието, е тук, и последното плодолюбието, и последното това ученолюбието, и последното е плодолюбието. Значи от тия добродетели, защо ще бъде плодолюбието е последно? Седмия, не знам, ще се сетя. Аз така ги изброявам сега, ти ги броиш с 6. Ама, значи има след миролюбието, сега ще ти кажа кой беше. Имаше един, аз почвам от боголюбие, те са се на любие завършват и ако не сега, после ще го кажа. Но ще ти ги изброя точно 7-те, защото те са наистина 7, според цифрата 7, която е число окултно, езотерично и еквилибристично на земното кълбо до сега. Сега вече новото число е 8. Казвал съм го неведнъж. Ето е осмица. Ето го новото небе и новата земя. Трябва да станат хармонични, кръгли. Седмицата е мъжко число. Седмицата е като единицата. То ни води малко към агресия, малко към насилие, само и само да забогатеем материално. Осмицата е меко, финно число. Осмицата е също на истинските бизнесмени. Истинският бизнесмен дава нещо на хората. Не само да вземе да забогатее. Това богатството не е на него еднопосочно. Той в името на парите да забогатее. Не. Той трябва да даде нещо. Осмицата, когато я сложим хоризонтално, какво става? Знака на безкрайността. Затова е осмица. Така. Когато я разделим осмицата на половината, учителя е написал горе на седемте руски езера на чешмата, само че той е дал, това е отгоре нагоре и надолу. Една синусоида. Това е половината осмица. Значи започва да се качва и слиза надолу. Този знак на космическата азбука, писмена, която е графика, е извор. Това ми е космическия подпис. Вижте колко е по-с. А на учителя ми, ако ви каже колко е по-с, подписа няма да повярвате. Той се е подписал също там. Горе на скалата, отдолу на старосанскритски. Те мислят, че не, той е дал една котва, а след това е дал. На него е така. Чисто и просто. Само един лъч, една посока. Началото на стълката. Долната част на котвата. Това е неговия подпис. А тук, когато се сложи така, не виждате какво става. Това е космическия амин. Едно тире. А това е неговия подпис. Казва, ето това ви го казвам аз, Бен Садуно. Така ли? Мое е само това. Обаче той горе е дал така. Един полукръг, една права черта и след това надолу. Ако си спомняте,
от надписа на Седемте езера на второто езеро, където е дадено. Това означава река. Значи не само извор, извор е само това, синусоидията. А това означава, според космическата азбука, която сега ще бъде въведена на земното кълбо, може би след 1000 години или след 2100 години, не знам и аз, но такава азбука се готви горе да я дадат тук. Тя е пиктографска азбука. Тя вече не е като това, което, както са ми написани тук, хубавите книги. Не. Значи, един знак, обаче този знак има винаги, когато се даде, той има 10 съдържания. И вие си мислите, че когато имаме един кръг и една точка по средата, това какво означава? Това е Вселената. Ама ако има само един кръг, означава Земята. Ама като има и точката, която е на Бога център на Вселената, защото Бог е винаги център и никъде периферия, значи това, където е Вселената. Но не само Вселената. Това показва и атом. Показва молекула. Показва дори, ако погледнем ядрото на водорода и един електрон, дето си се върти, свободен около него. Той прави тая окръжност, този кръг. Какво показва още? Горе учителя, като е направил този знак, е сложил една точка по средата, той не е изписал само Божествения свят, а той е изписал чисто и просто надписа, който гласи: брати и сестри, майки и бащи, приятели и станници, слуги и господари, учители и ученици, отворете сърцата си за доброто и бъдете като този извор, ръцете, които дават на чешмата. Така. Значи, този кръг означава майки, това братя и сестри. Братя и сестри. Кръг и една точка. Сестрите са вътре, братята са външната страна. Женският принцип е вътре, ядото, мъжки отвънка паси. Това е братя и сестри. След това дадене една стълка нагоре, една надолу. Значи, чертичка с половината на този знак нагоре, а другата половина е надолу. Това са майки и бащи. Бащите са свързани с небето. Те са мъжката енергия, която слиза отгоре, има знак нагоре. Майките са обратно, има знак надолу. И са две поляризации, една срещу друга. Това е майки и бащи. Обаче, и те има един хубав триъгълник, само триъгълник. Ама трябва да знаеш какво е. Значи учителя го е написал от едната страна на български, от другата го е написал на космическата азбука. Триъгълник означава приятели и станници. Приятели са всички, които върват по пътя на духа. Станици са извън триъгълника. Кой от горе най-висшите наши богове има триъгълен орел? Не кръгъл. Отец. Правилно. Отец. Отец има триъгълен орел. Значи, щом си влезал в триъгълника, вътре ти си приятел на духа. Щом си отвънка, ти си станник. Ти не си пробуден. Така. Да продължавам ли нататък тълкуване? Минаваме на втория ред. Там има едно колело на половината. Според това е ангелския свят. Учителя го тълкува и неговите ученици са написали. Аз правя това тълкуване, което е изписано там. Значи тълкуването е три. На човешки език, на ангелски и божествен. Текстовете са винаги по три. А може и 10 съдържания да има, пак казвам, 10 разумности, 10 смисла вътре. Така. Той е кръг, който виж колко е прост. Чисто и просто един кръг, ама кой се сети? Нали? Трябва някой да му каже. На половината. Горната страна са господарите, долната са слугите. И той казва така. Вижте, брати и сестри, майки и бащи, приятели и станици, слуги и господари. Долу са слугите, естествено, че от долната страна на половината. И те са точно на половината, горе са господари. След това какво имаме? След това имаме учители и ученици. Учениците ще станат като учителите. Обаче още не са. Тогава пак има такива стълки, които са и които така сочат. И накрая има. Значи ученика е така, който се учи, но още не е така. Да върви като тази стълка. И накрая има един четириъгълник. Четириъгълника е символ на физическия живот. На космическия човек, който е, четириъгълник означава неговия корен. Хапване, пиване, моабети, четириъгълник. Четириъгълника не е хармонична фигура, не е равновесна, не е балансирана. Четириъгълник, щом има ъгъл, има агресия, има насилие, има нещо, което искаш да бъдеш масло над водата, искаш да сложиш на другите, под да ги стъпчеш. Няма такива. Щом има ъгъл.
Затова новото строителство, както знаете, всичко е обло, затова има виделейка, затова ще ни станат и къщите все такива куполни. Така, значи четириъгълника означава, не искам да мога да тълкувам и какво е казал. Това е семейството, нали, учителя казва. Нали, бащата, майката, сина и дъщерята. Значи семейството ма пак казва материята на земята. А какво казвам аз? Вие служители на живота, земния живот. Вие служители на живот. Ето, на земния живот. Отворете сърцата си за доброто. Доброто го е дал последния хубав начин. Последният кръг, който е нареден от тия трите кръга надолу, ако имаше дъска, щях да ви го начертая и да ви го нарисувам, вече той е разделен на наполовина, а има един кръст в средата в кръга. Тоест, равнозначен кръст, така е разделен и така. И кръг. Това е доброто. Не само кръста. Кръста вече не е чак толкова добро. Кръста е нещо, което боде нагоре. Това е кръстопът и отдавна, след 2012 година, тази полезност и тази роля, той си е приключил. Така, има нов символ, който ми виси на врата, който е познат от хиляди години, обаче само дойде времето да си почне да си изпълнява функцията 100%. Така. Да, до 2012 година кръста важеше 100%. Сега вече почва да намалява. Намалява неговата мощ, защото той е бил... Исус не го иска като ритуален знак. Обаче светиите, след като се отива Исус Христос, прави скоба, разбира се, след като се отива, те започват да го приемат. И той става символ на християнството. И Господ се съгласява. Вика, Разгеле, той е символ на смърт и страдание. Айде ще им го дам там, да им върши някаква работа. Си го носят поповете на врата и да вземе, като се види кръста, дава му сила и мощ. 2000 години. Повече няма. Край. Приключи. Който мисли, че кръста има, много хора, като казвам така, вика, аз изгубих кръста, ама им беше от Света гора, един вика, аз от Йерусалим. Да, ама вече го няма. И вика, 3 пъти като го губи една жена, вика, разбрах, че повече не трябва да го нося. Няма го. Край. Това е между другото. Ако искате ми вярвате, ако не искате, не ми вярвайте. Обаче аз казвам, за да има доброто, то трябва да бъде в хармония, в кръг. Значи, отворете сърцата си за доброто. Доброто е това, християнските добродетели, той ги казва, това е кръст, които са били християни, но в кръг. Отворете сърцата си за доброто и бъдете като този извор, който дава и прави надолу река. И аз не знам защо ви го тълкувам това. Половината от вас сигурно са го слушали и го знаят по-добре от мен, защото аз не го казвам за първи път. Сигурно го казвам за 5-ти, 6-ти, а пък на Рилските езера това ме карат всеки път да им тълкувам надписите, които са там. Така. Но няма нищо случайно. За да ви казвам това, което е, той е постулат от учителя, като казва брати и сестри, аз вече го замеждам с приятели. Брати и сестри леко ни противопоставя. Защото дори да не раздели по полове, за Господ няма живи и мъртви, няма и полове. За него има души, душички. И има, той ги разделя на два основни вида. Пробудени и непробудени души. Още нашият приятел Буда, който е бил посветен и е слязал като дух тука, за да ги пробуди. Вижте, няма нищо друго, което съм го казвал, освен да идва от стария тракийски език, който е наречен трако-български език. Учителя го казва, пак ще кажа, прастар език. Значи Буда е пробуден. Виж, основата е българска, то няма коя да е друга. Кришна, Кришна е нещо, което е скрит. И той трябва да ни си да. Ама Рама, значи другаря Рама. Другаря Рама. Бог Рама, както е, много го уважавам, но ще ми прости за шегата, така, ни вкарва в рамка. А ние не искаме рамка. Духа не може да бъде в рамка. Но той е слязал тук, за да вкара някои съзнания в рамка, тъй като иначе не могат да оцелят. Чисто и просто съзнанията не могат да оцелят, ако още тогава са били, както сега правим, разпукваме съзнанието и пускаме духа навън от бутилката. Да, духа, когато е освободен от бутилката, а извън бутилката има човек, който не може да го управлява и да го вкара обратно вътре, не е добър дух. Според приказката, която знаете, когато кой беше от не Аладин, беше пуснал духа от бутилката и духа от бутилката почва да му върши, разбира се, работата, защото има някакъв вълшебен пръстен. Ако няма пръстен, духа не му се подчинява.
става и си заминава. А духът е вкаран вътре с печата на цар Сюлейман. Такъв велик, сигурно цар от древността. Сложил печата и не може да се измъкне. Всичко това е символ. Приказките са символ, Евангелието е символ, Библията е символ и повечето от, така да се каже, духовните книги и учения са символи. Така. Много обичам да говоря, независимо, че половината от вас наистина са ме чували, за морално-етичния кодекс на Вселената, за добродетелите и за нравствените принципи. Защо? Защото всеки ден се сблъскам с хора, които искат да си оправят живота, които искат някакво изменение, някаква промяна и то голяма, но фактически нищо не правят за това на дело. Знаят, всеки един от вас, всеки един на земното кълбо, има закодиран у себе си морално-етичния кодекс на Вселената. Няма начин. С всичките постулати, значи с всичките членове, малки и големи, е у нас. И той простичко се казва съвест. Само, че на един съвестта му е отворена или тя е една свещица, която се пали и гори. Значи гори ли, запали се и идеално. Почваш да ставаш съвестен и започваш да мислиш. Ако не е запалена свещицата, не гори и ние се чудим на много хора, погледни го този човек, защо е престъпник, защо е такъв, защо само служи на пороците и така да се каже на тъмната страна, на сянката на света, а не служи на светлината. Ами чисто и просто неговата свещица не е запалена и той нищо не вижда около себе си. Той живее в една тъмнина. Спасителя казва: вървете до мен и радвайте се, докато съм с вас, защото аз съм светлината. А който ходи в тъмнина, ще се спъне и ще падне. Аз съм пътят и истината и живота. Това е светлината. И заради това човек нищо не може да направи без светлина. Ама светлина трябва да започне от съвестта, от тук да се запали и тази светлина вече идва в сърцето и тази светлина отива до съзнанието на човек. Ние искаме най-вече да излекуваме своето физическо тяло. Включително и аз съм имал такива много големи мераци, обаче как Господ, като ме залита като футболна топка по игрището от едната врата до другата и ме върна обратно, нали? И аз почнах да се подсещам, че тук така не става. Ако не си научиш урока и не хванеш правилната линия, нищо не става. Казвал съм го и пак ще го кажа. Имах такива физически, така да се каже, некомфортности и неуютности, и то никак не бяха малко, а много големи. И понеже съм все пак волева личност, викам, аз без бой няма да се предам. Ще правя каквото трябва. Такива дебели книги йогийски, семахи, викам, те са добри, хубави. И започнах да правя от сутрин до вечер едни упражнения, едни мъки. Ходя по 30 минути, 3 съндъчета ги пълня с 3 вида чекъл. Един е малко по-едър от пясък, един е още по-едър, един е наедър и преминавам бос от едното в другото, защото беше зима и отвънка не ми се ходеше. Няма пътища там в планината и ходя така, 15 минути, 20, половин час в едното съндъче. После преминавам в другото по-грубото и накрая в третото. Така, упражнения. Въртане на очите на всички страни. Въртане на главата. Не знам какво. Дишания, работи, това, и викам така. Усещам, че ми е добре. Обаче няма оздравяване. Няма. Викам, как? Няма раздвижване, няма оздравяване, няма нищо. Бе, ден, 2, 3, 5, 10, 100. Отивам от специални извори, вода, от този извор, каквото чуя, там, камъни под възглавницата, кестени, билки. Не става. Да имаше, само ви казвам честно и от сърце, една йота подобрение. Йота е по-малко от милиметър. Ма нещо дребно да видях нещо подобрение у мене, аз щях да положа 10 000 дни да го правя.
Паче като го правих така 1000 дни, а това са 3 години горе-долу, 1095 дена са 3 години точно. И без нищо, накрая на сутрин ставам, отивам до града, сядам в кафенето, викам на кафеджиката, направи ми едно голямо и силно кафе. Двойна, тройна доза. Тя ме гледа така, нали ти кафе не пиеш, само изволна вода. Да, така искам кафе сега. Защо? Ще си го кажа. Не ме интересува нищо. Ни света, викам, повече край, приключвам, ще си пия кафето. Тя вика, защо? Викам, с нея си говорим, тя няма друг клиент сутринта, викам, слушай, искам нещо да ти кажа. Знаеш ли кога човек ще бъде излекуван? Когато светлата сила Господ реши той да бъде излекуван, обаче аз не знам, викам, това е половината от истината. А другата половина не знам каква е. А каква е била другата половина? Така. Почвам да си пивкам кафето, разбира се. Отивам, слизам, находя насам натам. Продължава да ми е некомфортно. Обаче аз вече оставих всичко. Сперо късно, да посещам изгрева, да не съм луд. Викам, слънцето, да гледам по толкова минути. Не искам нищо, не ме интересува. Нищо. И викам, ако можех да ям и месо, щях да проям и месо, ама не може, от месото ми става зле. От продуктите от животински происход пак ми става зле, ако прекалям малко. Не става. Трябва да ям плодове, зеленчуци и ядки. И само жито. Иначе не става. Зле съм. Още по-зле става. Още по... Ще ви кажа какво е заболяване. Сигурно съм единствено оцеление на земното кълбо от тази диагноза. Ето виждате. Единствено. Няма други. Така. Докато се сетих, каква е работа? Господ иска да си променя отношението към нещата. Значи, аз горе-долу да си изправя, най-напред да почнеш да мислиш правилно, след това да почнеш да чувстваш правилно и накрая да действаш правилно. И тогава, когато започнеш да изпълняваш природните и божествени закони, това е половината, и другата половина се идва точно на място. И затова е написано в Евангелието черно на бяло. Търсете първом Царството Божие и всичко друго ще ви се придаде. Какво е това? Като почнах да го тълкува. Какво е било Царството Божие? Да изпълняваме божествените и природните закони. Аз слизам с резачката, влизам в оградата и това дава ми изпълнява. А то аз съм правил убийствам, откъде да знам. Тъпча, веднага през полената така, просто не ме интересува. Мавките, дали как хубаво е, да видя колко е. Той мрамуняк, дали е по-рохкав или дали е по-твърд. Прас! С бойнишката обувка, където е до тук тия високите. С кубинки. Така. Аз непрекъснато съм ги нарушавал, искам някакъв ефект. Господ само ми е гледал сия. Синко, така ли? Аз ще оставя. Почваш да ги изпълняваш, тогава идва всичко. Пиеш една вода, оздравяваш. Не може да бъде. Влизаш в една църква, загубена селска, заставаш пред една икона. Помолваш и излезеш. На други ден си излях. И викаш, тая е чудотворната икона и казваш на 100 човека, че в тази църква и тая икона те е оздравила. Няма такива работи. Господ те е оздравил, защото си поправил поведението. Затова те е оздравил. Иначе, 1000 души пред тази икона, на някой друг да е станало така. Може. Има чудотворни икони, аз не казвам. Но нашата вяра, ако е толкова силна и мощна, заставайки пред иконата, ни лекува веднага. Бог затова е питал. Исус казва, ти вярваш ли, че мога да ти излекувам? И он някой казва, да, вярвам. И вижда вярата му колко е мощна и тогава става тъй нареченото чудотворно изцеление. Пак казвам, не ви казвам да ми вярвам. Аз казвам онова, което ми е минало през главата и в което съм се убедил. И така, когато вече почнах да хващам правия път, а през това време чета източни окултни науки, не знам какво, главата ми почва така да става като балонче, викаме и станах много умен. Ама преди да стане като балонче, най-напред ти изпазват до дъно. Ставаш прост, тъп и ограничен. Нито помниш, нито разбира за какво става въпрос. Един елементарен човек е много по-умен в това отношение от човек. Значи, за да се напълни на ново един съд, какво прави Господ? Изпазва го до дупка, промива го 3 пъти, го изплаква, хубаво, да няма нищо и почва да го пълни наново. И вече втори път, като го пълни, там грешка няма. Пълни го
с един еликсир. Горе има една огромна река, която изтича от централното слънце. Алфиола или Алфиола, както искате да наречете. Тая река е реката на светлината, на любовта и на живота, и краткото и наименование на небето, мога да кажа, е Ан. Само Ан. Всички Анита, всички ангелини, всички ангели имат тая сричка. Ан. Това е течението на любовта, светлината и живота в Вселената. Божествената става. Ага. И оттам ти пълни твоята чаша. Няма откъде да е другаде. Това е една толкова, в смисъл физически съм я виждал, изпадайки в едно състояние такова на полусън, значи във видение, 2 чаши имаше на масата, значи караме 3 пъти ми казва отгоре да взема да ги измия. Аз обаче съм минат, вътре те като сок някакъв, викам, аз да мия чашите на други. Да, няма да стане. Втори път ми казва, синко, изми чашите. Не. Тия не са мои, тия са на масата, завади. Изми 2 чаши, трети път да не ставам лош. Третия път вече почва да ме шамаросва. Болка. И аз викам, взимам чашите, отивам, плакне ги, обаче ги плават така, през пръсти, нали, на чешмата. Той вика, синко, изми ги добре и ги изплатни 3 пъти и излей водата. И аз викам, защо? И вика, аз ще ги пълна с нещо, с небесен елексир. Точно така казва. С небесен елексир и ти ще го видиш. Аз ги изплаквам вече така съзнателно, хубаво ги изплакна, нали, с така смерак. Вече и ги оставам. И тогава почва да една толкова изкраща и ослепителна течност, че нямам думи. То дава ми се като течност, но фактически това е новото съзнание. Чисто и просто това е символ на новото съзнание. На Силбинка на мене били тия чаши, ама откъде да знам. Двете. Трябваше после да ми кажат, тия да е едната била, не едната моля. Обаче всичко това на мене ми се ступва на главата, не на нея. Понеже нея обучават меко, кротко, фино, поне тя изпълнител. Аз съм това, който съм непослушната глава и разбира се, нея с бомбонче, мене с шамарче, което е напълно нормално и аз го приемам. Така, вече слушка. Така. Който слушка и папка, расте и е добре. Който не слушка и не папка, така. Сега, говорим си най-семейно и най-добре. И ви казвам най-приятно. Така. Значи човек наистина трябва да започне да си изменя към по-добро. Ама като заед на теория да вземе да го приложи на практика. И аз какво почнах? Живея в стъклената пещера в Бунгал, горе. Отивам само една пътека до туалетната, аз след я ползвам. Един път от седмицата я ползвам, не я ползвам, защото така се храните, разбира се. Отивам до нея, само тази пътека. И с една пътека излизам там, това е така като двор, тъй. Митко е идвал там или кой е идвал. И така надолу е гора. Нали, от Бургалото е малко наравно, надолу е така една гора, много. 2-3 дека. Почвах конче, тревичка, не. Мравките влизат вътре и минават точно през сферата на Бургалото, а аз спя на пода на един плод, твърд като тази маса. Такъв той е от бюро, ама голем от 2 метра на един. И спя на пода. Само на твърдо. И питам един ден, Аджеба, защо ме карат на твърдо и на пода? От другата страна имам едно легло войнишко, паче там не ми дават да спя. Вика, всички адепти, всички учители, всички духовни инструктори и наставници спят на пода. Да викам защо? Да не се възгордяват. Като си най-ниско на пода, аурата ти седи на пода, ставаш на другия ден и не се възгордяваш. Колкото на по-високо почваш да спиш на легло и колкото по-намеко, значи почваш да си огаждаш и почваш леко идва гордостта. Кой съм аз? Аз съм син Божий, аз мога чудеса, аз мога това, аз мога онова. И без да искаш, получаваш тъй наречения духовен егоизъм или духовна гордост, които са по-опасни от материалния егоизъм и материалната гордост, че ти си богат и заможен човек. Много са по-опасни, защото духът командва материалната. И ти, аз понеже искам духовни блага, вика татко, ти искаш да си на далаве, искаш да командваш всички и всичко. Па ти си много по-лош от тоня богаташ, който е направил далаве и откраднал 1 милион от европейските фондове.
Викаме ти. Аз нищо имам имаш дрехите на гърба, обаче искаш да командваш. Ти си кариерист абсолютен. Ти си лошия. Не той. Той е прекрасно момче, толкова му стига съзнанието, откраднала и уначага, ще си пиеш кафето с него и ще го обичаш. Аз отивам, сядам. И викам, той ви казва, що другите не ме обичат? Защото казва, че си мошеник, престъпник, хайдук, обаче аз те обичам и си пия кафето с теб. За някои депутати са. Не искам да кажа нищо лошо, прекрасни момчета са. Пак казвам, чудесни са. Всички наши политици, всички наши ръководители са направо прекрасни, чудесни и свестни. И точно такива трябва да бъдат. Защо? Пороците са от тях. И ако не са такива пороци, те не могат да станат после добри след време. За колко време Господ знае, не аз. Обаче точно такива трябва да бъдат. Значи един човек, който е българин по плът и е с последствено съзнание, елементарно, той трябва да бъде алчен, завистлив, горделив, гневлив. О, прекрасен! Той трябва да бъде, разбира се, и похотлив, всички жени да му харесват, да си плаща, всичко е наред. Трябва да си прави трапези всяка вечер, ще е угодно. И това е идеално. Един път влизам, сутринта отивам за банички на дечицата в нашата баничалница в родния ми град до училище. Влизам вътре и на масата седят шефа на баничалницата, седи негов приятел и си пият утреното кафе. Вътре баничарките пекат, слагат и така нататък. Има продавачки, има и вътре от персонала, готвачки там. Така. И сега излиза една женица отвътре, отива до шефа, където и вика, шефе, 100 лева ми трябва, днеска обязателно, много ми трябва нещо да платя. Не знам, не чух какво каза. Имаш ли да ми дадеш? И той вика, омазнахте ми, нали оня ден получихте заплата, абе оня ден, ама аз ги свърших парите, може. И той другия негов приятел вика, бе, дай на жената 100 лева. Той даде и тя се прибрава. И сега, аз поне седна на опашката и съм последните до мене, така, и оня, неговия приятел вика на тоя шефа, а и оня заможен човек, те са от, да кажа, от селището, отгоре, така, от върха по първа ръка хора. И оня вика, как не те сам за 100 лева? С нощи двамата Феди, кой си ресторант, вика, не направихме ли сметка 400 лева? Сега тя женица вика, иска 100 лева и ти не искаш да й дадеш и почва да й се караш. Как не те сам? Оня така ми се издигна в очите. Той е човек, аз го обичах, аз и двамата ги обичам. Ама единя, викам, това е истински човек. Така. Това е само един прост пример. Значи, може, това е абсолютният жив егоизъм. Ама е прекрасен. Защото Ноня, на един му до там стига съзнанието. Ноня вече е пробуден, а един още е спящ. И до вече с този неговия приятел от детинство, аз ги познавам, защото са от махалата и двамата. Заможни хора. Така, той малко или много ще му подейства, защото духът командва материя. Рано или късно той ще го чуе. Няма начин да не го чуе. Като му е приятел и като види оня как живее. Така. И за това казвам. Малко да знаем, но от духовността да прилагам. Аз имах цяла беседа за духовния егоизъм и духовната гордост, сега беше на Сапарева баня. Няма да се повтарям, защото тук има доста хора, които там чуха. Но пак казвам, когато това е за нас да можем да се възпрем, значи когато човек се качва нагоре и когато вижда как започва да му се променя живота и как леко започва да му идват нещата, защото той вече тръгва по духовната пътека, трябва да внимава много, защото от високо се пада много тежко. Защото той отначало почва да се заблуждава, че всичко е наред, той е духовен, той може и разбира и така нататък, а гледа какво е духовният егоизъм и духовната горделивост. Точно да използваш онова, което ти дава духа, защото вече си проумял някои работи, за собствено благо. Тоест, користолюбиво. Какво иска от нас светлата сила? Да бъдем абсолютно безкористни. Да работим за другите, а Бог ще ни даде на нас това, което ни е необходимо. Няма начин да не го даде. Но трябва да работи с такова съзнание чисто. Не колко ще спечелиш от тая нива или от тази сделка, а какво нещо ще дадеш на хората. Дали чист някакъв продукт, дали нещо, което направиш някаква машина, ще им я дадеш, да не е много скъпа, да е нормална и така нататък.
за да може те да я ползват и тя да бъде полезна за тях. Но без такива печалби, които са абсолютно огромни. Значи небето, пак казвам, и напоследък съм го казвал вече стотици пъти, иска да ни научи на безкорисност и на всеотдайност във всяко едно дело, което го правим за други. А не само за себе си и за собственото си семейство и за най-близки. Напротив, трябва да мислим за по-широк кръг вече хора. Затова Исус е казал да обичаме ближни. Значи съзнанието преди 2000 години е било достигнало до това, да обичаме ближния си и го питат, кой ни е ближен? Пита го един страничен, не от неговите ученици. И той каза, ближен ни е той, който мисли като нас и ние се разбираме с него. Значи той, който те разбира и мисли като тебе, той ти е ближен. Останалите той ги отделя, защото ние са с много ниско съзнание. Но той казва и на учениците си, да обичаме враговете си. Той е постулат, минава през главите на фарисеите, на садокеите, на власт имащите, стига и до Пилат, обаче съзнанието е толкова ниско, че не могат да го разберат. Той го е казал само на учениците си, защото те са вече една духовна степен по-висока и те могат да го разберат. Значи това е безусловната любов, безкорисната любов и всеотдайната любов към ближния, тя вече прераства в любов, в обич към враговете. И разбира се, дойде време след 2000-та година да се каже и третия постулат, който го казвам аз. Не знам, сигурно и други го казват, естествено, че го казват, защото той е известен. Да обичаме предателите. Това е най-висшата степен на съзнание. Тъй като човек най-много се отдъсва на предателя, защото само близък човек може да го прави. Страничен, далечен, враг, него не го интересува. Той не може, той не е вътре в нещата и не може да го предаде. Но близък човек може да те предаде. Почти всеки ден идват при мене хора и казват, той ме предаде, он не ме предаде, родата ме предаде, някакъв роднина, някакъв близък приятел. Той вика, той ме предаде. Не те предаде. Това е урок за теб, за да можеш да се научиш да обичаш и предателите. Както Исус е обичал Юда и двамата се изнесли тежестта на хубавия космически сценарий и програма, която е била спусната, за да може да се изпълни и това човечество да дръпне в духа и в съзнанието за 2000 години напред. Така. Хващам нещата от тук и оттам, но аз пак казвам, аз слагам само жалони. Слагам, както в морето има тук буи, по-натам има буи да се вижда и така нататък, или шаманду, или както и ще да ги наречеме. Това са те наречените репери. По тия репери, ако движим, ние няма да сбъркаме. Не движим ли, остава за наша сметка. И заради това, когато човек има, разбира се, случаи, когато не му върви много, но това са, така да се каже, неща, казвал съм го и пак ще го кажа. Защо ми задават въпроса за тези, които не са го чули това? Говоря за тях. Няма ненаказано добро. Това е една от новобългарските поговорки, която излязла преди 20-30 години. Ненаказано добро. Напротив, ако доброто го направиш искрено и истински, небето ти дава бонус, награда. Но ако го направиш винаги с една меркантилна цел, както аз си мисля, викам, аз ще бъда на далавера, сега ако направя добро на тази бабичка, Господ веднага ще ми опрости срещу едно добро 10 гряха. Значи, искам да бъда на някаква далавера, значи, на някаква изгода. Господ как? Веднага ще ме залита. И ще кажа, о, синко, ти не го правиш безкорисно. Ама, викам, Господи, ли добро съм направил на тази баба и на всяко дълва, отидех, дадох и 100 лева от заплатата. Как бе, това не е ли добро? Синко, добра, ама ти искаш, значи искаш да излезеш, аз да ти опръста 10 и грехове. Но той е на оня какво би си правил. Значи правиш го с някаква меркантилност, с някакъв абсолютен егоизъм. И тогава те аз направих добро. Ма не си го направил както трябва, ти си направил добро. Да, вижда се какво. Идват и ти дават 300 лева за нещо, обаче той ти ги дава користолюбиви, иска да измъкне нещо. Иска най-малкото да измъкне от мене някаква информация. Или иска нещо да излекувам някого. Да. И аз, понеже му чета мислите, викам, до тук. Не става така. Нали? Значи, това добро не е добро.
И заради това няма ненаказано добро, но те са го сложили всичко под един знаменател 100%. А фактически то не е 100%. Ако го направиш наистина без условия, не слагаш условия никакви, направиш го напълно безкорисно, без никаква изгода, никакъв тя, никаква полза, никаква файда. 15 са думите в български език минимум за изгода. Значи чак тогава има ефект, иначе няма. И втори път, когато правиш добро, понеже правенето увеличава се светлата сила, няма начин да се увеличи и тъмно. Но когато се увеличава и другата страна, Господ я потушава, защото вижда, че ти искрено правиш добро. Това вече, ако иска да ти даде урок, правиш добро и получаваш наистина някакъв негатив, но това е време. Значи, аз им казвам така, когато идват при мене, издръжте 100 дни. 100 дни, като тръгнеш по духовния път, почва да ти се дават ред изпитания. Дори под формата може да е на страдание, може да е на нещо некомфортно, нещо, което не е добро. Почва да те ругаят всички близки. Любимата ще ти избяга, жената ще те напусне. Децата почва да те ругаят и викат, това баща ли е? Я го погледни. А ти вече вървиш по духовния път, ти си изкачваш и всички почват да се отличат от тебе. Ще издържиш. Понеже пак съм най-близо, ще се дам пак за пример. 3 месеца е минимум. Защото после им се сменя съзнанието. Ето в моя роден и хубав град, който е в покрайнините на хубавата София, столица. Така, преди 10 години, преди да се кача в планината, аз вече съм слязал 5-6 години, 2008 лятото. Сега сме 2014, 6 години. Така, но преди това 10 години се бях качал. И така. И минават по улицата и, примерно, отива Асенчо и взима интервю от 100 човека от нашата махала или от нашия град, те ме познават. Казват, какво направи Георги, бе? Я да видим как е. И от тия 100 човека 90 ще кажат, абе той се побърка нещо, бе. Пусна голема брада, коса, качи се от планината и кай, стана луд. Ненормален. 90 човека. 5 човека, които ще кажат, абе, откъде да знаме, тях не ги интересува. Викат, аз съм го казал топим. И 5 ще кажат, ей, знаеш ли, прав. И не искаме да избягаме от тук. Така. Минават 10 години. След 10 години Асенчо пак отива и взима интервю от 100 човека от нашата махала и те се правят точно също. 90 човека ще кажат, Георги зазна право. Абе, така, той е прав. Това е. Ние сме били загубени. 5 човека ще кажат, абе не знаме, качи се нещо, правиш това. Абе не ни интересува. И 5 човека ще останат. Абе той не е нормален. За 10 години само видяхте ли как се изменило съзнанието? Така. Сега ще дам думата на Силвинка. Имаш право тук на думата, вече като женски принцип да кажеш. Това беше... Аз после ще говоря за музиката, обаче сега ми се иска към книжката новата да насочим малко. Да. Хубаво е. Има за всеки го по нещо в тая книга и само отзад, ако прочетете горе-долу моята кратка биография. Да прочета това, което е Добре. за начало. Така. Сега седмите ще. Кой е Георги Изворски? Пробуден човек. От някогашното си време е отделил най-много да бъде поет, писател, учител и журналист. И още 20 работи, професии, изкуства, длъжности, служби. Като шлосер, монтьор, шофьор, сондьор, охранител, секач, електротехник, касиер, сервитьор, селскостопански труженик, физкултурен деятел, комсомолски функционер, завеждащ билки, билкопроизводство, птицевъд, помощник художник, менеджер, къмпинг регистратор, тракторист, превозвач, продавач на сергия. Любими хобита, но вече бивши. Делтапланеризъм, парапланеризъм, мотоциклетизъм, риболов и безцелно скитане по планини и морета. И следва цитат. Хубаво е да си пиеш кафето в най-опушените и неугледни пристанищни кръчмички, селски, крайпътни и случайни кафененца и капанчета. Там е живият живот. И казва още, няма минало, няма бъдеще, има ги, но са в ръцете на Бога. Човекът е едно огромно, живо, трептящо настояще. И от малкото пламъче, което ни е дал нашия славен и велик баща, сме длъжни да направим огън, клада, пожар, слънце.
и да изгорим в тях, за да се превърнем сами в звезда. Пламъчето е надеждата, огънят е знанието, кладата е вярата, пожарът е истината, слънцето е любовта. И още едно любимо нещо ще прочета. Кладата може да бъде запалена с кибрита на клечка, душата само с мълния. Тук малко на шега Георги е изброил, знаете, той като Максим Горки наистина над 25, близо 30 професии е сменил. Един невероятно смел и непокорен, буден дух, търсещ дух, който във всички тези поприща е търсил истината, търсил е човекът и навсякъде е намирал нещо, което в словата, които днес се изнася пред хиляди хора, разказва, и това е точно живия живот. Всъщност смяната на толкова много опитности му е дал тази жива опитност наистина, да погледне живота от много гледни точки и наистина само в един живот да има толкова много безценни опитности. Аз просто само това отзад искам да прочета. Георги, наистина ще помоля ти да си, защото той освен, че пише невероятна поезия и рецитира невероятно, и мисля, че ще е по-добре ти да си кажеш някакво си. Добре. Сега, на късмет ли да отворя? На късмет. Да. Това е, нали? Много е. Той е като томбола. Той си като не се падне, то. Иска ми се Ахтополски спомени. Ахтополски спомен, да. В чест на този град, който сме. Да. Наистина това е истински случай. Аз бях войник и служих горе на папир. Пазех небето. Бях въздушен граничар. Половината поделение беше на военно-въздушните сили, другата половина на военно-морските, защото на техните станции водеха корабите и лодки. Така. А граничарите се бяха долу, нали. Това е малка част от автобиографията. Помня стария Ахтопол, който ми се запечатил слънчев. Сини малки бели каштурки и едно синьо атлазано море, за което нямам думи. Дъх на смокини, на море, на рибарски лодки, които ги още тогава калафатеха. Тя вече няма такива работи. Тя бяха дървени, знаете, които са местни, сигурно знаят какво е калафатене. Така. Беше прекрасно. Тук ни пускаха или в Царево, тогава се казваше Мичурин, по време на социализма, или тук от. Намери ли го на 109-та страница? Така е, да. Аз ги знам повечето на изус, ама ще го прочита. На брега, покрай пясъка тих, взводът спря за почивка свръх кратка. Есента разпиляваше птици и напираше в гроздове тежки. Зад горите узряваше залезът върху синия клон на деня и под лакътя легнал на бузата, като ласка бе топла земята. Изведнъж от лозята притихнали и закътени в морския завет се завтече с препълнена кошница босонога и дребна жена. Тя дотича до нас запахтяна през червения упор на пясъка и на всеки подаде със нежност по една едра дъхава праскова. После дръпна назад черна кърпа и с кръстени груби ръце дълго гледа как радостно ръвахме юшността на махнатия пот. И когато си тръгна безименна под крилото на вятъра син, всеки знаеше нейното име.
Тя се казваше просто родина. Ахтопол е един от наистина любимите градове на Георги. От години така, с молба, нали, да отидем в Ахтопол. Толкова много съм чувала и чак преди няколко дни обикаляхме местата, където е карал единочество. Тук също е бил 5 или 6 години, не знам. Вчера видяхме това бунгало, в което е живял. Посетихме Параклиса. Още едно-две стихотворения искате ли? Да. Добре. Ето. Нали знаете, че съм мързелив, пише ги къси обикновено, тук там имам някое дълго. Добре, че има скръб, за да сверяваме душите си. Добре, че има скръб, превърната в любов. Денонощие. Приятели, добър си е денят. Не ми се пишат дълги стихове. Роденото от вик е тишина. Роденото от песен е небе. Приятели, добра си е нощта. Не ми се пишат дълги стихове. Роденото от сън е самота. Роденото от обич е сърце. Приятели, добри са си нещата. Сърцето пише моите стихове. Роденото за всичко е разплата, а нероденото е нейното дете. Писал съм, вече като ме посветиха, тук 10 стихотворения имам, и се чудех какво е любов, докато разбера какво е божествената любов. Що се казва любов? Цял живот те преследвах безумно. С дива страст недоял, недоспал. В чужди дни, в чужди нощи и думи, в чужди устни с дъх на печал. И накрая окаян, отчаян, гаснещ нейде в звездната пещ, хванал чужда пътека за рая, сам душата си търсеш със свещ, от седлото се свлякох премазан. И ме вдигна с нежна ръка и без укор най-майчински каза: ето пътят и твоята звезда. Благодаря. За всеки го по нещо запомнете. Наистина има. Не, че е моя книга. Така. Ама, Силвия, ела ти между час. Какво? Още едно стихотворение. Така. Имам, не знам какво. Сеч. Аз наистина съм работил много с тия машинки за сечене, но тук съм описал с приятелите. Госки ни даде една част в гората, ние такива бочета, да ги отсечем, разбира се, за огън. И аз съм описал това стихотворение. Всичко, което съм описал тук в някои от стихотворенията, е верно. И заради това стига до душата. Сеч. Приятели, защо наточихме резецът стар на бащините брадви? Забивахме ги в кварцовия въздух и дъхали парчета светлина от утрените дънери отскачаха. А тишината в нас не беше свършена. Отсякохме денят до половина. Спокойно можехме да пълнем по цигара и от шишето светлооко доволна глътка да отлеем в нащърбените си души. Но ние продължавахме с бяс
Белязал беше горският добре и искахме минута да не губим. По-скоро да се свърши екзекуцията. Агонизиращите борове се уднаха в кантящата ни съвест и клоните им като кръв изтичаха в напоената със смърт земя. Приятели, грижливо бяхме точили резецът строг на бащините братли. Отсякохме до корен светлината. Отпуснахме ръце и се спогледахме. Наистина ли толкова отдавна сме слезли от високите дървета? Така. Имах една любима, дето Господ не ни разреши, много ме мъчиш. Тая любов. И една нощ цяла да ми написвам следното стихотворение. Слушайте го внимателно. Това е съвсем кратко. Да. Задушаваме тая необятна любов. Невъзможна любов. Неизбежна. Ти в отвъдната нощ, аз в отсамната нощ и умиращи дни помежду. Жена на деца, жена на жена с две деца, мъж, работи, не знам какви си работи. Това е. Само се харесва. Но това е. Друго, какво да искате ли още нещо да ви прочета? Имам едно любимо стихотворение, което пак е истинско. Бях студент в... Гледай сега как ме казват да си спомня. В Търново. И отиваме там на манастира. Кой манастир беше сега? Там наблизо. Не Килифаревския. Преображенския. Така. Ага. И с мои приятели са студенти. Аз уча българска филология. Всичките са поети и писатели. Най-малко. Така. И това стихотворение, там го написах, защото сега ще го чуя. Посещение в манастира. Не ме възпирай, Боже, тръгнал съм нататък. По кълдаръма влача власеницата на реставрираната си душа. Със земни погледи разпъват ме небесните момчета и ме питат: Спасителю, заради чие спасение? Отзад са тъмните чимшири и забравата и няколко брези от светъл мрамор. Забравата, като в гробница, лежи едно войниче, близо век. Почива то сред живите чимшири, разпънато от тънките езици на 5 щика. Денят, стерилно бял, е като лазарет. Кажи ми, питам милосърдната сестра, а тя е нашата екскурзоводка. Кажи ми, дали душите и телата са ни истински? Боли ли много от стоманения щик? Каква е разликата между самота и смърт? Боли? Ми казва милосърдната сестра и ме пробожда с целувка, като с гвоздей, и се притиска толкова до мен, че остите зърна на твърдата й гръд, като съчми, се впиват в гърдите ми. Денят е златен и пълзи като пчела по мрамора на обедните кръстове. Отдавна групата отвън ни чака и всичките са господи отчаяни поети. Предложи някой сутринта, след восъчната тишина на църквата, да кажем по едно стихотворение. Конкурсът беше явен. Жури, светите момчета, които гледаха от упор през златните си амбразури. Наградата целувка от светлоката екскурзоводка.
И всеки каза своето стихотворение. Аз лежах в чимширите с раната от щик и молех Бога да ме пусне в отпуск и върху устните ми моето стихотворение кървеше. Сега съм в отпуск. И целувам в лазарета милосърдната сестра, а дърводелецът на полка кове под витите чардаци и на лозиците последната дъска от нерендосан чам. Ти, моя светла паметна награда, горя в гробницата на прегръдката ти бяла. Ти, дъх и билчица, подобно слънце лековита. Ти, глътка светеща вода, донесена ми в пусни след атаката. Как дълго и съдбовно ме целуваш, а пада вечерта и сенките на манастирските дървета ни кичат като кръстове за храброст. Ела, звездице моя, да вървим. Отвън, пред храма, чакат фарисеи. И сега, и това ми е хубаво стихотворение, аз си го харесвам. Един литературен критик каза: не може да бъде, ти си егоист. Викам: не си чул последния ред и затова ми изказваш егоист. Внимавай, прочети го наново. Така. Защото много пъти искам нещо, а вика: какво даваш? Важно е какво даваме. Точно в това стихотворение е казано. Обичай ме през огън и вода. Обичай ме в мир и в тревога. Обичай ме в усмивка и в сълза. Обичай ме и в дявола, и в Бога. Обичай ме наяве и на сън. Обичай ме разумен или луд. Обичай ме в цвете, в куршум. Обичай ме и тука, и отвъд. Обичай ме до края на мига. Обичай ме до края на нещата. Обичай ме до края на света. А аз ще те обичам и нататък. Вие го разбрахте, но другаря литературен критик не иска да го разбере. Така. Благодаря ви от сърце. Разберете ме. Не се смятам за поет. Попитали Висоцки. Веднъж. Аз много го харесвам и го обичам. Даже тук имаме едно стихотворение с мото от него. Смелост у страхливеца не търси. На руски е: смелост от усо не изчи. Те растеси ще ме разберат. Владимир Висоцки. Много го обичам. Това стихотворение се казва Скок. Питат веднъж Володя: ти какъв се смяташ? Дали си певец? Дали си артист в Таганка? Голям артист и певец. Вика: поет, пишеш, и музикант, композитор. И той казва: вижте какво. Аз съм един обикновен поет. Нищо друго. Но аз казвам, че съм бивш поет, защото наистина от време на време пиша някое стихотворение, но то е кратко и не е както някога пишех. Скоро ловичках из едни чували и открих, че имам 3 чувала с поезия. Качих ги в колата и без да ги прегледам ги закарах на вторична съревия. Също тях взех 6 лева и 50. За 70 кг хартия и с Силвина влезнахме в едно заведение. Поръчахме си 2 флеша, изпихме ги, оттупах си и викам: това беше творчеството на Георги Изводски. Викам: слава на Бога! Сега, тия са малко от малкото запази. Там сигурно е имало и хубави. Писина обаче какво да правя. Не се притеснявайте. Всичко, което Господ е решил,
да го чуят човешките уши, так при всички положения някъде го е запазил. На книга или главата ми, или на небето, където има всичко. Разберете, нищо не остава. Всеки един знак, всеки една наша мисъл, един жест. Това, че се разхождам тук, се записва. Това, че съм си вдигнал така ръцете, се записва. Всичко остава отпечатък наоколо у нас и ние оставяме у него. Виждате ли, тези дървета усеща имат стотици хиляди листа. Може би и милиони, ако погледнем целия парк. Във всяко едно листо има част от нас, което сега е станало. Сега го запечатихме там. Сега го има. Вие мислите, че в ламанината на тази консерва такива, която е подвижна? Няма. И там остава нашия отпечатък. И в стола, и в камък. Във всичко. Разберете ме. Няма нещо, където ние да не сме оставили отпечатък. Обаче и всичко това, което го виждам, включително и оная там, антена ли е, и тя оставя отпечатък у нас. И всяко едно листенце. Видите ли колко е велик света и нашия Господ Бог, вселенския разум? Ние просто не можем да го победем в нашата малка глава, макар че това е най-мощният и най-съвършенен компютър в вселената. По-мощен няма. И то е с безкрайни възможности, както вселената се разширява, говоря за голямата, хубава, божествена вселена, с безкрайни възможности. Това е най-прекрасното. Всичко да изчезне. Една единствена жива клетка да остане в вселената. Бог ще възстанови всичко точно така, както е. Тук ще възстанови тази вечер, когато сме се събрали, и аз наистина благодаря на Всевишния, че ни събра, за да се видим лице в лице. Разберете, това е най-великият контакт. Да видиш човека, да видиш този юнак, да видиш тази прекрасна дама. Така. И ето, моят приятел снима с един GSM. Значи, по-хубав контакт и общуване от това няма не само на земното кълбо, в Вселената. Всичко това е холографско изображение. Ма дали ще го видиш на компютъра или на телевизора? Този контакт ще стане за бъдеще. Генералната репетиция на земното кълбо е сега с хубавите GSM-и и с хубавите компютри. На мене ми е забранено почти да работя с тях. Имам някакъв GSM, който в момента даже и не го нося. Нали? Разбира се, той ми е просто за контакти, за зозаман. Иначе човек вече, когато така малко попрескочи нагоре, може да разбере неговия приятел къде и какво прави, и това ще бъде до година-две. Особено за нас, които сме тук. Много по-бързо ще ни бъдат дадени тия способности и тия дарби и тия дарования. За останалите малко по-бавно, след 5 години или след 50, и аз не знам, но лично аз знам, че след 150 години вече ще си говорим телепатично, а някои ще започват и да се телепортират. До тогава, разбира се, имаме хубави летящи чини. Аз съм си поръчал за 2019, между 2019 и 2022 година, вече започват да ги правят летящите аероавтомобилите, колите, но за това съм си поръчал една малка 4-местна летяща чиния. Сигурно ще ми я докара. Щом си я поръчал, няма начин да не стане. Нали? Защото все пак сме в материалния свят и още ще използваме материалните неща, а и тая планета минава още в зоната на материята, по-гъстата материя. Но постепенно ще излезе. Сигурно след 350 хиляди години, по моя сметка, когато е вече края на седмата раса, вече ще излезе от зоната изобщо на гъстата материя, която е, и ще премине в друг светъл и прекрасен ангелски свят. До божествен има още много време, но поне да мине в ангелски. Така. Ами, сега пак ще помоля женския принцип в Силвина, който е концентриран, да стане тук, да каже няколко думи и да ми даде заслужен отдих и междучас. А после, когато и тя, може да задавате въпроси, каквито искате, както искате и колкото искате, и онова, което ми е разрешено, ще ви го кажа. Не става въпрос, може и да се похваля, разбира се. Ще кажа, факт изводски има голямо его. Да. На всички въпроси знам отговор.
Не, шегувам се, разбира се. Знам, ако ми ги дадат, нали? И аз не ги знам. Ама като поискам, може, евентуално и да ми ги дадат. Но дали човешките уши са готови да ги чуят, това е отделно. Така. Съник ще седна на твоя стол, за да стана умен като теб. Па и добър като теб. Ще започна с едно стихотворение. То се казва Чест. Славеят умира затворен в клетка. Той пее от любов и за любов. През живота си изпява хиляди песни и нито една не повтаря. Не можеш да затвориш Славия в кафес. Там няма да изпее една любовна нота. Божествена е птица и има своята чест. За него свободата е равна на живота. Просто тук е казано всичко за музиката. От любов и за любов и нито една нота не повтаря. За него свободата е равна на живота. Музиката наистина е нещо, което не можем да поставим в рамка, както и изкуството. Невъзможно е човек, който има рамково съзнание, да бъде творец. Защото изкуството е нещо, което идва в момента, идва от сърцето, избликва в този момент, в следващия нещо различно. Когато бяхме в Сливен, аз не говорих, исках да покажа какво е музиката, какво е въздействието на музиката. Снощи беше много хубаво, бяхме на един поетичен рецитал, на една прекрасна поетеса и писателка. И много ми хареса, че започна с прекрасна музика. Мисля, че изпълнителите са тук с нас и това е прекрасно. Наистина музиката е нещо, което директно прави връзката с сърцата, директно те въвежда в един по-различен свят. Както и словото, което обаче е изпълнено с любов и което вярвам всички вие усещате, и словото и на Георги. Ще започна с една песен по тази логика и ще споделя няколко мисли за музиката с вас. Тя е песен на учителя Петър Дънов и е по-ритмична. Знаете, той много е използвал в неговите упражнения и в музикалните упражнения, които е дал, мотиви от българското народно творчество, но го е осветлил по един много красив начин. Тя се казва "Ставай дъще". Летен ден, ранни зори, майка ми тихо се приближи. Сладък глас блага, дума ми каза. Ай, дъще, на нива трябва да се ходи. Ставай, че баща ти вънка мен и тебе с колата чака. Ставай, че баща ти вънка мен и тебе с колата чака. Слънцето кога изгре, ти на нивата трябва да си. Сърп ръка с песен, ти денят срещни.
Ставай, дъще, че на нива трябва да се ходи. Ставай, че моми и момци. Ще правиш текста. Слънцето. Така започнах с "Не можеш да го затвориш кафе". Казах си, тази ще бъде. Но ето, че се оказва, че не е бил момента за тази песен. Така. Добре, приятели, исках да поговоря за нещо, с което напоследък се срещам, а и последните години изследвам покрай това, че пея на подобни хубави събития. Ще започна с една приказка от случка, която се случи неотдавна, може би преди около 2 години. Бяхме в едно стръмно място в Родопите, едно село, Югово. И там група приятели, беше Георги, още няколко приятели, бяхме полегнали и аз си наниках една народна песен от Пиринския край. Беше затворено портата, стръмно и както си наниках, портата се отвори и вътре влезна едно красиво, благородно животно. И това беше кравата Петра. Кравата Петра, явно много музикална душа, дойде до мен на сантиметри от лицето ми, буквално спря да дъвче, застина и ме погледна с онези невероятни очи, които няма да забравя. И така стоя, докато свърши песента. Спря песента, кравата се разсея, запиля се някъде, близна нашите приятели по челцето, по ръката, любвеобилна такава, кротка, добра душа. Започнах втора песен и тя отново дойде до лицето ми, отново слуша. Помислих си за Орфей, как са се случвали нещата, знаете, как дивите зверове са застивали, са слушали неговата песен. Нещо подобно се случи. Бяхме на път за един концерт, който извънредно трябваше да го изнеса. И репетирахме на един стадион в Белоградчик. И понеже с Георги обичаме слънцето, не стоим на сянка, просто местихме платнището, докато аз репетирах за концерта на слънчевите места. И при поредното местене, отдолу под платнището излезна една пепелянка, ама така доволна изглеждаше, леко зашеметена. Георги каза: "Хайде, моето момиче, отивай си, където ти е местенцето". Аз първи момент се стреснах. После си помислих, змиите, те нямат слух, обаче те възприемат вибрацията. Значи, музиката като вибрация. Преди около месец, няма и месец, бяхме на гости, т.е. не бяхме на гости, но така се случва, че семейството на светлината, както се наричаме, при нас нещата се случват по един вълшебен начин. Включително имаме едни приятели, които помолиха част от нашите приятели да бъдат кръстници на децата им. Избраха едно красиво място сред природата, едно енергийно красиво място. И двама от нашите приятели бяха кръстници, Георги благослови децата, всичко беше прекрасно. Обаче се оказа, че в читалището на това село
работи един интересен човек, който познаваме от години, който една от нещата, които прави в това селище, е, че пуска музика. Това е една музика на китара, която аз не можах да я чуя. Но той е превел една книга "Вибрационната медицина". Много се е вдъхновил от тази книга. Намерил е тези специфични честоти, не като тези, дето генераторите в София и на други места, знаете, пускат и нагнетяват една ниска вибрация на страх. Но той с тази музика всъщност, не знам дали през цялата част на деня или денонощието, но през някаква голяма част всъщност в това село звучи музика, която е изпълнена с една светла вибрация на любов. И този човек, вярва, че по този начин работи за светлата сила. Това много ми хареса, много вдъхновяващо. Той ни беше дал едно листче така да прочетем за вибрационната медицина. И какво се оказа? Значи, оказа се, че медицината работи със звука. Множество учени изследват и лекуват хора по този начин. И всъщност работят в две основни направления. Едното е, открили са, и това не е тайна за никой от нас, че всеки един човек има една уникална вибрация, една уникална честота, на която вибрира или резонират клетките на неговото тяло. Също такава вибрация се създава, когато се съберат група сродни души. Много близка е тяхната честота на трептение и те много бързо и лесно се разпознават точно по този начин. Този резонанс, който се създава между тях, почти мигновено се разпознават. Та значи, търсейки тази уникална честота, се оказва, че тя е закодирана в човешкия глас. И тези учени изследват човешкия глас, откриват на всеки един човек, изследвайки гласа му, може да се стигне до тази уникална честота. И когато се пусне такава музика или такава вибрация, по принципа на подобното с подобно или на резонанса, много бързо неговите клетки влизат в резонанс, много бързо се активират жизнените сили и човек много бързо се лекува. Другото, което изследват, имал един случай на човек, който е бил отровен с цинк. Значи те откриват честотата на елемента цинк и пак принцип подобно с подобно, пускат вибрация на тази честота, нали, и много бързо този човек се възстановява. Така че това е нещо, което работи, това е бъдещето на медицината. Казвам го, защото в Сливен приятелите казаха: "Бе, ти хубаво пя, ама да беше разказал." Оказа се, че там в половината зала са били лекари и наистина е трябвало да говоря за това нещо. Знаете за биорезонансната диагностика. Наскоро с Георги посетихме такъв кабинет. Лекарите бяха възхитени, особено от Георги. Казаха: "Това е най-здравият човек, който сме виждали." Просто абсолютно съвършено здрав човек. За мен казаха, още като влезнах: "С какво се храниш?" Казвам: "Аз съм веган." Казвам: "Веганите са най-здравите хора." Казвам: "Освен вегани има и суровоядци, има и плодоядци, има и слънцеяди." Значи, Георги казва примера с този наш приятел от Странджа, Иван Босия, слънцеяда, който прави, за колко минути беше, 1000 лицеви опори? За 48 минути. За 48 минути. И просто изглежда невероятно. Гледа слънцето през деня с часове и очите му са просто невероятни. Най-невероятните очи, които съм виждала, човешки. За здравето беше думата и за тази квантова диагностика. Значи там хубаво, те са множество вече такива фирми, които, нали, софтуери, много скъпи обучения. Разбрах, че струва 20 000 лева човек да се обучи на такова нещо. Т.е. да си купи софтуера и след това да се обучи. Но много лекари, значи нашите приятели от Сливен, повечето бяха лекари, и
казаха, ние търсим вече, защото много лекари вече виждат, че традиционната медицина не е в състояние да се справи. Антибиотиците не са в състояние да се справят. Много от тях ходят на курсове по хомеопатия, по какви ли не други методи на холистичната медицина и търсят начин да се единят нещата. И всъщност, понеже си говорим за вибрацията, за чистотата, тези лекари от София, при които бяхме, са открили такова хубаво нещо. И това е лечение с вода, най-обикновена вода, която просто софтуера открива честотата на твоето тяло и зареждат вода на тази честота, която я пиеш месец, два, три, структурирана вода. И нещата много бързо се възстановяват. Доста приятели, нали, споделят, че са се излекували от какви ли не болести. При тези хора. И така. Какво, Георги? Може една да пита нещо. Ами да, може би тук има хора с опит и в тая област. Може да кажа. Аз малко се притесних. Отпусти се. Да. Може ти да говориш, аз се кажа. Да, мислихте ли си въпроси? Въпрос. Да, ако имате въпроси към Георги. Искаш ли да пуснем от диско? От твоя диско искаш ли да пуснем от диско? Направи още един опит да изпея нещо. Добре. Но защо се притесня? Беше толкова чувствително, развълнува. Моля ти се. Тя не се случва. На боснийските реагира. пирамиди, като почва да пее, изведнъж почва, вика, залетях, вика, аз изгубих ума и дума. А той енергията, където беше там, наистина тя извира отдолу и беше много интересно. Той капитана беше там. Леше тялото е така. Аз Да, едва си щеше стоях да на краката. паднеш. Просто главата ми изчезна. Всякаква мисъл. Ама не, просто където сме ние, тя се нажежа, естествено, че вибрацията става един светлинен фокус тук. Защото сме събрали наистина духовни души и няма начин да не стане една клада. Иначе има огънче, ама кладата е по-голямо нещо. И то заради това. Абе, Георги, май първо аз трябваше да започна. Ще то много нажежи тук атмосферата. Да, тия огнени стихотворения. Наистина, някой, ако иска, може да излезе тук и да сподели. Да каже какво чудо му се е случило. Има хора наистина, които могат да кажат много интересни неща. И просто микрофонът е ваш, както се казва в такива случаи, може да се да каже много неща и да разкаже. Някой път в идея вита има такива големи меракли, като застане, той пък почва да говори по половин един час. Вика, че нали, тя го смени. Нали, трябва по няколко минути да каже истина, каквото има да казва и това е. Аз обикновено дълго отговарям на въпросите, понеже на един въпрос, знаете много добре, че отговарям още на 5 най-малко, а може би някакви пъти на 10. Защото идват при мен, кой ли казвате ми, на всички въпроси ми е отговорен. Аз идвам с въпроси, а фактически си тръгвам с отговори. И то без да зададе нито един въпрос. Това е. Просто те витаят във въздуха тия неща. Така че може да питате, пак казвам, за всичко и за всички. И обикновено гледам да отговоря точно, ясно и в основата, така да се каже, ядрото на проблема. А не. Ще допълня само Силвина, защото до сега човечеството продължава да работи в тази насока и затова казвам, една чаша вода може да ти излекува. Както е било на времето, но на времето не са знаели технологията. Значи всеки един орган, това вече се знае, има съответния цвят, има съответната вибрация. Дължина на вълната, честота. Тази честота обаче
е под формата на цвят, на звук, на мелодия. Всички тия работи тя е изразена по много начини в невидимия свят. И заради това ние си мислим нашия, значи, да кажа, един черен дроб, нашия, не има само физическо изображение, то е проекция в астралния свят и оттам има проекция в менталния свят. Обаче колкото повече ни се развива нагоре нашата духовност, така да се каже, то вече започва да има проекция, която е много ясно изразена в причинния свят. От причинния свят може да се качиме още по-нагоре, вече в тъй наречения буддически свят или върха на духовния свят, където е, а и още по-нагоре, когато вече почваме да ставаме светии и божества в божествения свят, където е най-висшето изображение. Значи човек има 12 тела и във всяко едно от телата, но докъде си ги е построил сам телата, Господ ни дава конструкция. Ето, тук сме в Москига, имаше корабостроителница в Царево, значи конструкцията е само ребра. Давате един кораб, една яхта или каквото ще да е, оребрена само така. Така са ни телата нагоре, които са телата 8, 9, 10, 11 и 12 тяло. Сега си правим 8-та чака, прави 8-то тяло. Това е цялата философия. Иначе за сега имаме 7 тела. Ниш астрал, виш астрал, ниш ментал, виш ментал и физическо тяло и етерно тяло. Това е цялата философия. Така. Обаче всичко това, във всяко едно тяло има всичко. И точно там. Сега е установено какво? Значи вибрационната честота на този орган, обаче още е звуков. После, някъде вече се вижда, аурата ни я снимат, има и светлина, но не е точно, още не е определено. След това, докато се стигне до кое, ще ви кажа най-висшето, с предварение, казвам, още не е дадено на човечеството, има още много време. Знаете ли какъв е челъм? Сега Георги Изворски го казва за пръв път и никой не един адепт на земното кълбоко, казвам, не си го е позволил да го каже. Защо не знам? Казвам това, има такива 5-6 тайни, които ги казвам, защото са ми разрешени. Всеки един орган има съзнание. Какъв е челъма? След години, когато започва да се лекува. Удряме точно клетката водещата от генералния щаб, викаме командира на черния дроб и му казваме какво да прави, дали ще го лекува, как да функционира всичко черно на бяло. Даваме му една програма, както му дава генералния щаб, не само нашия мозък им е отгоре, и започва да действа, защото няма къде да шава. Генерала е казал. И всички клетки на черния дроб започват да изпълняват тази. Това е цялата философия. Обаче кога човечеството ще стигне? Кога медицината ще стигне? Науката кога ще стигне? Просто не ми е ясно. Аз казвам едни технологични постановки на Вселената. Ето, никой не го е казал, че сърцето има 30 000 мислещи клетки и от тях само една е адмирала, генерала и маршала. Останалите се подчиняват, няма къде да ходят. Ама от тях има и такива, които са дисиденти. Казва им шефа едно, те ще слушаме шефа, не искаме. Защо? Защото имаме пороци. Значи клетките стават като един и става съгласувано, затова искат да имаме добродетели. Затова искат да сме добри. Имаме ли пороци, винаги има дисиденти. От тия 30 000 клетки, говоря вече символично, да кажа, 10 000 са навити на някакъв подвиг, искат да направят добрина голяма. Дайте да отидем да дадем. Обаче, 5000 са дисиденти и викат. Съкън не ни интересува. Те са на друг акъл, на друго мнение. Защо? Защото човек още не се е извисил толкова в духа. Когато се извиси и стане хармоничен, т.е. напълно духовен човек, съвършен и светия, тогава всичките 30 000 клетки ще са на един акъл. Искам аз тук да направя параклис, искам да направя ново читалище, заможен съм, богат съм, дам 2 милиона евро, всичко си е точно и да ги дам безкористно и всеотдайно. Тогава тия 30 000 мислещи клетки тук на сърцето изпращат сигнал. Мозъка веднага трябва да се съгласи и да вика, нашия Господар правилно постъпва. Има хармония между тук и тук. Обаче, ако ние работим с те наречите злоба, завист, егоизъм, които ги изброих, или църквата ги казва 7 смъртни греха, абсурд. Няма начин да няма контрапол. Значи какво има? Опозиция. Мислите, че опозицията е добро нещо? Не.
Това е противоречие, ама в спора се ражда истината. Не е вярно, няма истина. Има чисто и просто противоборство за надмощие, за далавера в далавера. За някаква изгода. Значи, единението, обединението, консенсуса, съгласието, приемането на другия прави нещата и вървим нагоре. Иначе ядец. Иначе виждаме нещата през крив макарон. Най-малкото те не стават. Значи, всички наши клетки трябва да влезат в синхрон. Те да се съгласят. Да няма дисиденти, да няма отцепници, да няма революционери или контрреволюционери, да няма протестиращи и контрпротестиращи. Тогава ще вървим напред. Това, което ви го казвам, ще стане. Ама дали ще стане след 1000 години или след 500 или след 50, не знам. Но аз казвам това, което е технологията вътре, в кухнята на нещата. Как се прави една духовна гозба. Той ви го казва. Кой адепт, аз съм слушал много, чел съм много, никой не го казва. Всеки си мълчи. Вика, няма да им кажа. Що да им казвам? Що да им отваряме очите? Но може би е дошло време да се отвори, за да се разбере, че човека, той сам трябва да стане командир, господар и генерал на всички мислещи клетки и онези, които са готови на подвиг, на добри дела. Те да командват, а не уния с нишите страсти и пороци. Затова е духовността, затова сме се събрали тук и това искаме да научим човечеството. Само че аз ви казвам технологията и няма кой да ви я каже. Това е. Това е цялата философия. Пак казвам, когато тези клетки, още нещо ще ви кажа. И така иначе съм започнал. Чакай да питам дали може. Да, може. И това да ви кажа. Когато клетките, които се жертват, т.е. клетките готови на подвиг, абсолютно съвършените, на най-висше духовно ниво, които са, и излитат от човешкото тяло край. Те са си свършили работата и заминат. И викат, ние ставаме по-тъпи. Напротив, другите вече застават на тяхно място. Значи, генерала, те не излизат в пенсия. Ще ви кажа. Макар че за момент те излизат. Къде отиват? Отиват в Божествения свят. Там стоят в нашата монада или виж аз. Вече. Там работят пак за нас. Но там ни чакат. Когато достигнем и ние станем съвършени и свети, тогава те се прибират у нас. Дали е в мозъка, в сърцето или в нашето тяло. И тогава Господ вика, синко, ето ти още само от твоите клетки, които са най-прекрасните в Вселената, всички са божествени, всички са готови на хубави дела, на подвизи. Всички са благородни, благоразумни, щедри, великодушни, милосърдни, жертвеготови. Ето тия клетки са си твои. Разбрахте ли, че и клетките излизат в пенсия? Те не се губят. Викат, но това загина. Загинаха от пиене. Те не може да ти загинат клетките. Аз знам и технологията. Как умират неврони на главния мозък. А сега няма да изнасям медицинска беседа. И докторите някой го знаят, някой па не го знае. Че алкохола слепва червените кръвни телца, няма проводимост и намалява. И кои умират най-напред? Разберете ме. Най-нежното, най-финното, най-деликатното, най-хубавото цвете, което е най-нежно, най-хубавото, най-нежно дърво, най-капризното. То умира. Нема да убея един кютук. Той не може. Груб съм, но съм прав. Разбирате ли ме? Значи, кой умира? Най-финното. Значи, мислещите клетки умират у нас. В сърцето и в главата. И ние затъпяваме, гледаме сега полуолигофренско смивка. Да, всичко си е наред. Без да знаем от какво ни е. Това ни е от нашия начин на живот. От нашето мислене на напред. Ние не мислим с добродетели. Мислим с пороците. Естествено, хубавите клетки заминават. Мът. Груб съм, но съм прав. Разбирате ли ме? Значи, ако сме благородни, тия добродетели, които ги излеих, и те имат още смелост, вярност и така нататък. Не са само щедрост, милосърдие и великодушие. Значи, цяла дума, ако всичко наистина го правим с любов и сме добри, значи тогава всичко е наред. Те живеят, духовно се издигат, заминават и на тяхно място идват все повече и повече клетки, които стават все по-добри и по-свестни. Воля. Колко ще ме разберете, не знам, но казвам, заради това човечеството, без да им казва технологията казвам сега. Никъде не е описан. Аз съм учил, но технологията е такава. Дори не се казва защо. Всеки казва, бъдете добри, бъдете
верни, бъдете доброжелателни, добронамерни, обичливи към всичко. Обичайте ближните си, обичайте враговете си, обичайте приятелите си. Ма аз сега казвам защо. За да ни бъде добре на нас. Това е номер едно. Значи, за да бъдем здрави, богати и щастливи. Това е цялата философия. Друга философия няма. И, значи, най-вече 99% ние сами сме си виновни почти за всичко. Има 1%, това е Божия златен процент, който ни гледа само и никой шап. Така. Смятам в общи линии, говорих малко разхвърлено, но верно. Значи, просто трябва да внимаваме да не убиваме у себе си умните, мислещите, прекрасните, добронамерните, клетките най-напред на любовта, на мъдростта и на истина. А те са още има надолу на справедливостта, на добротворчеството, на съвършенството и на съзидателността. Това са 7-те принципа на Вселената, които ги казвам във всяка една от моите беседи. Значи, клетките, които най-много работят за тия принципи, най-много, най-сътрудолюбиви, най-ученолюбиви и най-много работят за тия принципи, ние те ги умаряме първи. Как ще сме богати, щастливи и здрави? Няма да сме. Защо? От това е нашия неразумен живот и нашето неразумно отношение към всичко. Така е. То е просто и нещата наистина са прости, ама все някой трябва да ни го каже. И аз съм мислял по друг начин, но много е трудно наистина да минеш от земното материалистично мислене на космическо мислене и да започнеш да гледаш отгоре нещата. И тогава разбираш, че наистина света е съвършен и природата е съвършена. А всички дивоти са измислени от човешкото съзнание. И то нишето. Висшето съзнание е добро. Сега смятам, че отговорих на някои въпроси, които току-що ми зададохте мислено и ментално. Това е. Така. И заради това, още нещо ще ви кажа практическо. Колкото мога да изпия една наливна бира малко. Разбира се, но аз знам, че бирата е най-опасното питие от алкохолните пития. Всеки алкохол не е добър, така се каже. Добър е, по някой път той е измислен алкохола на земното кълбо за лек, но после го дават и за разтоварване на човек. Все пак. Но най-добър е, разбира се, виното и то вино, което не напива. Сладкото вино или гроздовия сок, който не е ферментиран. Това е най-прекрасното питие на земята. Няма друго. От никакъв друг плод, само от грозд. Това е гроздовия сок. Но и виното, което е ферментирано, може в малки количества да пиеш. Както учителя е пил доста напреднала възраст, после е разреждал леко виното с вода и накрая го е спял напълно. Така. Ракията също. Огнената вода е дадена някога на жреците и на шаманите, за да боравят с нея. Така. Бирата, знаете ли защо е най-опасна? Човек иска алкална среда у себе си, а не киселини. Организма си произвежда киселини толкова колкото му трябва. А когато спира да се храни като нашия приятел Иванчо, една година вече, или като нашата приятелка Джорджия от Пловдив 9 години, не 10 стая, значи, това спира да произвежда киселини. Защото човек нито се е родил месоядец, нито се е родил да има киселинна основа. Киселинната основа е вредната основа, от която този свят е започнал преди няколко хиляди години. Дрождата се е явила във въздуха, този ензим, който прави виното да преври и да започва да опойва. Преди 4000 години преди Христа виното не е опойвало. То е било гроздов сок винаги, защото не е имало това във въздуха. А това да го има във въздуха, лошите киселинни неща, паразитите, като се почва от комарчето до кърлежа, кръвосмучещите гадинки са се явили от нашето съзнание. Не от някъде друга. Разберете. Природата ги прави, понеже не имаме нищо съзнание, иначе няма да ги направи. Значи пак ние сме, пак човешкото съзнание е виновно. И така. Бирата е най-опасна, защото има един непрекъснат окислителен процес до края на света. Иначе те викат леко, рекламират я. Значи, мастити учени, професори, академици, дадени са не милиони, а милиарди долари по света, те да кажат, че бирата е прекрасно питие. Да, хубаво като пиеш, но не е. От бирата, той е кисел процес, който продължава
мрът мислещите клетки на главния мозък. Сърцето издържи. Ей, той е по-здрав. А ще може да издържи на бирата. Мозъка не може. Забелязали ли сте, ако не сте го забелязали, вече да го забележите, нациите, които пият големите халди бира, е така. Бира се наливат. Какъв поглед имат? Забелязали? Единственото хубавото на бирата, пак го казвам, това е да умиротвори човек. Човек е става така, един бездеен, все му е 20, да гледа с един поглед, така не искам да кажа какъв и от кое заведение, нали, хубаво медицинско заведение, така гледа. Нали? Ама вече като му дават, кои? Транквилантите бъдат. Значи успокоителни. Бият и така, вече да. Гледаш с такъв поглед. Това е. Не се шегува. И те са винаги като отнесени. Няма човек, който да е бил учен и който да е дръпнал напред, да е пил прекомерно. Да. И то бира. Когато много се пие някъде. Сигурно има защо. Това е Божията воля. Поне тия хора да са кротки. Да. Но иначе на тях не разчитай. Нито един не може да стане конструктор на летяща чиния. Съжалявам. Нито един. Той не може да бъде и добър доктор. Нищо не може да бъде добър. Нищо. Абсолютно нищо. Може да бъде добър метач, да. Добър слугал също може. Та даже и шофьор. Ма тук не му щак. На българина заради това му щака тук много. Тя и бирата не го лови много, не? Но така е. Но казах сега за спиртните питания. Не искам да ви отказвам нито от месото, нито от бирата, нито от цигарите. Напротив. Ако всички тия неща на млади години ми правеха удоволствие, аз щях да бъда наркоманче, гаранция 1000%. Две не няма. Щях да бъда пияница, пак 1000%. Що? Аз съм толкова непослушен и див, че не ме интересува цялото човечество да казва не дей, тлобище, щях да продължавам на колен да си ям. Разбира се, пържолата, щях да си пия и виното, и ракията, и бирата. Дядо Поп влиза в кръчмата и младите го питат, дядо Поп е вино или ракия? И той вика и бира, момчета. И всичко. Така е. Значи, но не ви давам този съвет. Казвам и само да имате собствено мнение по въпроса. Да. Обаче, за жалост, не знаех вкуса на спиртните напитки до 50 годишна възраст. Пиех само вода. Даже не пих и чайка. Сега пия капуста. От време на време чайка ме почерпва. И разбира се, от 2-3 години насам си позволявам някоя чаша домашно червено вино за предпочитане мъдро. При моите приятели от Асеновка. Така, огнена вода, може 5 грама също да опитам, но и това избягвам. Не ми понася наистина. Така, човек трябва да слуша вътрешния си глас. Но ако му се иска, аз съм за това. Значи много уважавам упоритите хора, познавах, имах близки такива, които измяха, разбира се, пиеха по 2 литра концентрат, 15, 20, 30 години по-млади от мене. И от нашата махала и си бяхме душки, разбира се, измяха всички. Няма ги. Първата вълна е на пияница. Всички, които прекаляват с спиртните напитки, ще имат така едно телепортиране от тая планета. Аз не се шегувам и не искам да бъда лош пророк. Разберете ме. Искам да говоря само за любов, само за хубави работи, обаче светът е такъв. И трябва да се кажат някои истини. Това е. Третата група са чак месояци, има време. Значи много приятели, за да не пият вече по нашия лекарства, се отказаха от много работи. Да не говоря за един мой близък приятел, който 35 години пушеше. Сега отивам, той не пуши. Защо не пушиш? Аз за 3000 лева си купих една много хубава машинка, иначе не можех да спя, тъй като сърцето ми спира за 60-70 секунди. Не мога да си поемам дъх. Така ли? Ама сигурно не е от цигарите. Ти пушиш 35 години. Викам, как бе? Да, с тази машинка ми е добре. Аха, така ли? Добре ти е. Ама пушиш ли вече? Не пуши. Ако не аз и моето слово, природата го е отказала вече, ако иска да бъде жив. Но онези, които не се отказаха, които много ги уважавам заради тяхната твърдост, упорство и инат, те измряха. Решиха да умрат, но да не се отказват нито от месото, нито от пиенето, нито от цигарите и разбира се, дигнаха, оплашиха църковните гълъби. Няма начин. Просто няма начин. Ето, казвам го в прав текст. Това е положение.
Обаче аз затова и казвам, аз ги обичах и пак ги обичам дори в отвърното. Много твърди хора. Защото съм същия. Само че мене вече ме направиха като пластелинче, защото имам друга цел и друга задача. Па и това просто не ми се нрави. Тия не са за мен. Имах други дивоти. Отучиха ме и да летя. Кола ме бяха отучили да карам 10 години, не бях сядал на воланта. С една пищна, злежищна, прекрасна катастрофа, в която бях трети участник. Но сетих се какво Господ иска да ми каже, синко, нали? Ти си уж страничен участник, ама участва ли в катастрофата? Участва. Така. Та човек трябва да си прави изводи от всичко, а не да се прави, че не вижда, че не забелязва, че не усеща, че не чува. Няма такива работи. Всички знаем, обаче най-лесното е на човек да си намери оправдание. Леле може да си намери оправдание. Имаше един пияница в нашата махала, той си замина Павароти, му викаха на пракор, като Павароти великият там, бебет. И му вика, Павароти, ти защо пиеш, бе? И той вика, аз искам да умра от пиене. Харесва ми и пия. Питаме един друг, ти защо пиеш? Жената ме остави, дъщерята избяга в чужбина, няма кой, аз станах клошар по кофите за букуки от това пие. Добре, всеки си намира някакъв повод да пие, нали? Ама Господ ни е дал ум, сърце и воля. Тоест три прекрасни инструменти. Ако ги използваш и трите, грешка няма. Ставаш светия. Ма поне двата използвай. Така. Пак казвам, аз не укорявам никого. Но много хора идват при мен, всички с подарък и ме питат. Казал съм го скоро, пак го казах. Как може да оздравеем? Дай някаква билчица. Аз викам, не се занимавам с билки вече 15 години. Преди това съм се занимавал 10-15 години, бях билкар. Викам, билки нямам, момчета. Кой? Ама боли ме палеца на левия крак, оттам тръгва. После го заболява палеца на десна. После лявото коляно, после дясното коляно. После започва да се схващаш. Прекрасна болест е подаграта. Тя е казана царска болест, защото едно време само царете, всеки ден месо, всеки ден фазани на трапезата, печени прасенца, аганца и червено вино, ракика на корен. И затова ги фаща подаграта. Сега понеже всеки може да пие и да хапва, и също го хваща. Много. Тогава само от аристократ нагоре. И им казвам, скоро казах на един. Седи до мене и ме пита. Викам, на 47-8 години, и по-млади има. Казвали, на 35 години съм виждал човек с подарък. И то доста напред. Той, викам, слушай, днеска сме сряда, утре е четвърта. От утре сутринта, тази вечер може да си пиеш за последен път и да ядеш месо. От утре сутринта забравяш, че на земното кълбо съществуват две неща. Месо, риба, пиле, изобщо никакво месо и алкохол. За тебе повече тия неща не съществуват на тази земя. Като се преселиме другаде, може да си хапваш. Но тук край. Колко време? 365 дни. Виж, от утре четвъртък, еди коя си дата. Кой? Не знам. 10 май ли беше? Викам от утре. След това, след тия 365 дена, болките ще ти минат много работи, но ти не си излекуван. Още 365 дена караш на същия режим. И когато дойдеш при мене, ще те погледна и ще ти кажа, но няма да се връщаш вече. В месеца един път месо и един път алкохол. Още 365 дни. Станаха 3 години. Не може 20, 30, 40 години да си замърсяваш и физическото тяло, да не говоря за другите тела, и да искаш за 3 часа, 3 минути или 3 дни да ти мине всичко. Да, ама не. Няма такива работи. Господ иска да види, че си хванал правата посока всеки ден. И дълго време да се откажеш от един порок. А това, между другото, за да искаш нещо от него, трябва най-напред да дадеш. Това е също голяма жертва. Пияница си, оттук си казваш спирам, както един спря, не дъщеря му, той направи жертва, защото обичаше много малката си дъщеря и разбира се, тя биде излекувана чудотворно.
След 4 дена момичето, след 9 години абсолютни болести, беше здрава. С 2 мозъчни операции. Така работи го. 3 дни казах на баща, ще бъде тежко. Чисто и просто съм бил 3 часа при нея. Както сега седя срещу вас. 3 часа. Нищо повече и нищо не съм правил. Чисто и просто тя седеше до мен. След 3 дена беше здрава. Ама баща й направи жертва. И тогава, като направи жертва, казвам, Господи, този човек направи жертва. Да, готово, синко. Може да отидеш и да излекуваш дъщеря. Но аз я лекувам. Той я лекува. Чисто и просто през мене тъкат тия неща. Това е моето участие. Аз не искам да се правя на кой знае какъв велик. Нищо не съм. И никой не е. Нищо. Без светлата сила отгоре сме едно хубаво, голямо, прекрасно нищо. По-добре вика 1% от нещо, отколкото 100% от нищо. Нали? По-добре една филия хляб да ти дадат на гладния и да благодариш, защото ако не благодариш, утре вечер ще ти се вземе и тази филия хляб. Но ако благодариш, утре ще имаш един хляб. Това е закон. Така е. Затова трябва да приемеш, не да се начумериш. Бедняк, ти му даваш, той се си рови по кофите и няма защо. Ами, така е. Когато един от една кофа вади един плик с килограм и половина злато, където изхвърлят буклука на долни богов някога, и уния лавичка там, хоп, един плик с злато. Кило и половина. Този човек спа да бъде клошар, защото знаеше как да го употреби и имаше акъл. Не напразно Господ точно на него му даде там да отиде и да бръкне и той да извади. От някакви изхвърлени стали шкафови или какво беше това. Случай се разказваше много между клошарите и те лавичкаха всичко, което е изхвърлено и става там. Така. Значи, не знаем откъде ще изкочи имането, но ние сме длъжни да направим нашето. А Бог вече ще реши за какво става въпрос и кога ще ни даде този бонус. Дали е за здравето изцеление, дали е богатство, дали е някакво щастие, дали е нашата половинка. Може един идва и вика, искам много жена, бе. Намени ми една жена, бе. Георги, ти всичко можеш. Абе, дай, викам, погледни се, бе. Коя жена ще бъде по тебе? Ти се стигни в ръце. Стани такъв. И му написах едно предписание. 15, така да се каже, напътствие. Викам, отивам му на гости, масата, където се храни, последните 6 месеца не е чистена, само бута едно ъгълче, така колкото напеди и на него яде. И аз викам, ти нормален ли си, и ти искаш да спя в тази стая в кухнята. Ми викам, двамата котара си спът на една закачалка. Кучетата викам, Бог и тук, ти си ли нормален? Къде? Ма ти в баня нямаш като човек, бе. Аз ако съм жена, как? Искаш жена отгоре на това. Става Ергена. Става, разбира се, Ергена, ама все пак. Викам сега. И като почнах. Хигиена, чистота, вътрешна, външна, това да направи, онова да направи. На него, а той сам си живее и му се зави свят. И викам всички тия предписи. И изпълняваш ги, тогава идваш при мене, пак идвам, правя проверка, нали, инспектирам и ако съм доволен, ще му мисля. Тогава викам, ще се помолиме заедно и понеже Господ, викам, трудно ми отказва на мене, викам, на тебе ще те откаже веднага, даже няма те чуе. Ама на мене трудно ми отказва. И викам, може и да стане, но тия работи, ако ги направиш, това е да вложиш някакво усилие. Бог иска нещо усилие да прави. Значи, без усилие, което тук така да ни дойдат, ние трябва да сме заслужили в предишен живот нещо. Или някъде да сме направили, някъде, нали, полагали сме големи усилия и сега получаваме бонус. Но тук така, Господ ти даде нещо, това е абсурд. Просто е абсурд. Той иска да види, че нещо правим в този живот. Макар че всичко е от Него, чрез Него и за Него. Тоест, от любовта, чрез любовта и за любовта, защото наистина Бог е любов. Една безусловна, безпределна, безкорисна и всеотдайна. Колкото някои му се сърдят и го кърят. И аз съм имал такива случаи преди много и много години. После разбрах, че всичко е за мое добро. И сега, като ме ошамари, веднага благодаря. Обаче след това знам, че имам бонус. Така. И много ми харесва, защото знам. Още от детската градина ще ви кажа,
Бях много немирен и поне тук ми щак измислях най-невъобразими пакости, немирства. Всичко беше пропищело. И сега. И това, тогава беше разрешен почти бой и да те ошляпат, това е нещо нормално. Учителката те бие, кой те хване, каките ме биеха, тия по-големите ме шамареха, защото аз непрекъснато някакви бели. Нали? Баба ме защиташе, майка ми, светла и паметни, ще ме ошамарваше и то доста. Така, нали, за акъл. Аз не, че не си обичах, майката те бие, никога не боли. Нали? И аз това го знам. И така. Обаче в детската градина още разбрах следното прекрасно правило. Ако си ошамане, ощетен, огорчен и унизен, макар че ще направи опеля, когато дойде имен ден, рожден ден, има тофта, има бомбони, на всички дават по един, на мене два. Защото на най-немилния върти се там, да ти за успокоение един бомбон винаги повече. Значи, ошляпате, нали? Но и наградата вече е двойна. И не можеш да се оплачеш. Вижте, значи, това е закон. И аз това съм го забелязал, викам, аз всичките най-много съм сълбал. Обаче и най-много подават. Две не е нам. Винаги свършва, а и все пак аз бях отличник, разбира се. И това е разни грамоти, книги по време на социализма, какво даваха, не знам, нали там така, едни морални награди, така да се каже, но все пак ти дават някаква награда. Червена пионерска връзка нова и така нататък. Добре, приятно ми беше да си говорим така семейно. Сега да се ориентираме вече към приключване, защото тук не видяхме как минаха 2 часа и половина. И вечерта е прекрасна и по-добре, така да се каже, да си общуваме на малки групи или да се видим. Това общуване наистина, благодаря на всички, които са дошли от доста далече тук. Не знам дали съм успял поне да им бъда полезен малко. Ако са чули нещо ново, ако му останало нещо в съзнанието, прекрасно. Но най-важното, така, ако са останали доволни, по-голяма награда за мен наистина няма. Аз където ходя, това е наградата. В крайна сметка, когато някой дойде и каже това и това стана, това и това стана, викам, чудесно. И много се радвам, когато наистина този човек е тръгнал по пътя така и го виждам, че започва да му върви във всяко едно отношение. Да. Виждам, че всичките тук помагаме за преходи и наистина сме аватари. Аватар, който знаете, че това е носител на бащината мъдрост. Ава е нашия отец. Интимното му име, което се обръщат към него посветените. Ава отче. И Тара е мъдрост, да старосанскритски. Още мъдрост се казва Шела. Също е на санскритски. Учителя е написал горе на 7-те рилски езера под едни блестящи негови думи. Отдолу пише Яве, Ива, Шела, Шаго. И те ме караха да им го преведа и викам, това е на старосанскритски Яве, нещо да излезе да не яве. Това е светлината, самия Бог. Ива е любов, Шела е мъдрост, а Шаго е истина. Тоест, вижте принципа на Вселената. Любов, мъдрост и истина, водени от Господа. Така. Когато любовта се лова, смут не става. Когато мъдростта управлява, редът не се нарушава. Когато истината грее, плодът цъфти и зрее. Под това, което го цитирам току-що, учителят е написал Яве, Ива, Шела, Шаго. Това по-добре от мене го знае. Реших да го цитирам. Така. Благодаря ви, наистина от сърце, че бяхме заедно.
Дано си тръгнем от тук, така, всичко това да е било от полза за всеки един. Това е най-важното. Силвия, ако имаш нещо да кажеш, ако не, трябва да си направя реклама на книжките. Искате ли? Да кажа какви чудеса са се случили с това. Това не е тук така. Особено с диамантената десятка, много народ идва. Тя е изключително заредена, вибрационно и лечебна книга. Великият трепет още не могат да го проумеят много хора, макар че го четат, но той трябва да се прочете първи, втори и трети път и той е само за духовни хора. Той е писан, значи след 2020 година вече 80% от хората ще го разбират. Сега сме още 2014. Трябват поне 6 години още, за да почва да го разбират, но човек, като го прочете и третия път, вече почва да го схваща. Така. И в нея, в Великият трепет има още две книги. Това е Закона за даването или Закон за десятък и 144 хиляди. Това са две беседи, които са наистина изключителни. И бяха първите ми книжки, които са ми диктувани отгоре. Тъй като много се злоупотребяваше с някои неща. И крайна сметка аз съм ги писал още като бях в моето бунгало, наречено Стъклената пещера. Тия двете малките беседи и са издадени много рано, още като слязах, така да се каже, в цивилизация. Всички книжки са, по мое мнение, не че са мои, наистина са добри. Сега, тиска на Силвина също е прекрасен, поне тя не е като мене, да се самохвали. Той е с 10 окултно-езотерични духовни песни, от които половината са поучителни. Наистина те са зареждащи и хубави да си пуснеш музиката, да ти повдигат вибрацията и да те лекуват. Така. Ред други работи има тук, аз не знам какво има, всичко е в името на човек. Да хваля ли повече нещо? Не ми давате да си изкажа. Добре. Благодаря ви наистина от сърце. Както... Аз ви благодаря. И вие сте моята радост, защото иначе съм генерал без армия. Така, а нататък има концерт, рок-концерт, който общината организира. Обаче ще изпея все пак една песен, която е малко по-различна вибрация от рок-музиката, така мисля. Която също е прекрасна, но малко по-различна. На времето аз слушах рок-н-рол и хеви метал и тем подобно. Не сте чували много пъти, на всеки лечебен сеанс я пея. И ми е любимата песен Бехади. Може да се отпуснете. Погледнете към небето или затворете очи.
Thank you.